Знаеш ли защо палим бъдника на бъдни вечер? Не е просто дърво, това е пазителят на дома. Бъдникът е голям дъбов пън. Дъбът е свещено дърво за българите. Казвали са, както е силен дъбът, така да е силен и думът. Когато го запалят, старите хора гледат искрите. Ако хвърчат високо и са много, годината ще е плодородна. Ако гори бавно и дълго, домът ще е здрав. Ако пъпчи и пука, ще има повече живот в къщата. Бъдникът не се гаси, не се духва, не се чупи. Оставя се сам да догори, за да не се прекърши благословията. На сутринта угасналите въглени се пазят внимателно. Хвърлят се в нивата за плодородие или в кошарата да пазят добитъка. Всеки въглен е малка защита срещу злото. Това е огън, който говори, огън, който пази дома. И може би затова бъдни вечер е толкова тиха, защото всички слушаме огъня. А вие, палите ли бъдник у дома? Какво казва огънят във вашата къща?